Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5, където ви предстои едно наистина интересно мод ревю. Предното ви хареса доста, така че надявам се и това, а вие ако искате да видите следващото възможно най-скоро, не забравяйте да струшите лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така може да използвате промокодовете HEX и HEXPC за отстъпки в OZONBG. Та, вие вече предполагам знаете кой мод ще разгледаме днес, защото сте видяли от курицата. Нещо важно обаче, което искам да знаете преди да започна. Инсталирането му е наистина кофти и на мен лично ми отне някъде около 30-40 минути да го подкарам. И затова имаше пауза, която вие разбира се няма как да видите. А сега да го включим и да видим дали ще тръгне този път. Надявам се. Оригиналният 5 отново не работи, но този отдолу работи, за което съм благодарен. Я да видиме. Мале! Това изглежда брутално! Майчице, мила хора! До сега сме разглеждали Iron Man модове, обаче толкова готин мисля, че не сме. Уха! Направо е брутален! С ляв бутон пускам някакъв убийствен лазер! О, погледнете само анимацията! Това нещо е брутално, само че се изхабява. И трябва да се чака. С десен бутон включвам бавен кадър и мога да видя кое колко кръв има. Например, тези двете, този кран и този светофар, имат по 900 кръв. Това дървеното е явно безсмъртно. Просто всяко отделно нещо си има някаква кръв. Това тук също е 900. Ще мога ли да го взривя? Я да видим. Абе, този лазер нещо нищо не прави. Ей, полиция! О, бягам, бягам! Аба, съм за вас, аз съм от добрите! Защо ме биете? Я чай да си ги махна тия гадни полицаи, че само ме дразнят. Нещо прелетя току-що, what? И там самолет каца. Отстрани първо можем да видим кръв, енергия и височина. Я да го пробваме това с височината. Охо, вижте как се вдига. Давайте, давайте, право нагоре. Мале, колко ли можем да се вдигнем? Аз в момента съм на 700 метра ли? Не знам какво трябва да е това. Обаче още в самото начало. What? Хо-хо! Малко ме притеснява да не излетя в космоса. Отидохме на 2000 метра май. Иха! Давайте, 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 давайте. Вдигаме се максимално високо. Това е някаква пълна лудост. А този текст, който ето тук долу, може би е някакъв бък. Отидохме на 3500. О, не, чакайте, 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 изключи го без искам. Така, 9000. И... опа! Ние продължаваме нагоре, но сме стигнали до пълния максимум. И в момента виждам някакъв лек силует на острова. И все едно съм замръзнал във въздуха. Еха. Вау. Има да падам до утре сутринта. Да. Абе. Кво му стана, бе? Я чакайте да го сложим да пада. Ха! Самолет! Бум! Моля! С колко кръв разполага този самолет? 900! Сега ще го изпечем! Стига! Не се бори срещу мен! Не се бори, ще те надвия! Нямам енергия! Давай, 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 докато лети, имам много малко енергия обаче. Опа! На 880 кръв, абе това да не се регенерира нещо, бе! Ох! Аз ще има до утре да го убия. Твърде е защитен!
А ние реално вече май излизам от картата, дай той ще да спауне, предполагам. Е да ти се не види самолета. Не, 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 ще те спра, ще те спра. А така, двигателите му отказват вече. Нищо, че аз съм Iron Man, трябва да помагам. Удри по този двигател. Айде бе. Ще гръмнеш. Ще паднеш твоята семка. А така. А така. Стана му лошо. Колко кръв. А, почти нищо не съм усвалил, моля. Но пуши. Определено пуши много лошо. Така. Мале. А! Пада! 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 Yes! Yes! Айде! Давай, моето момче! Мри! Право надолу, право в океана! Пляс! Замина. Я да видим. Охо! Ето го. Потъна. Мале, колко съм гаден. Алеле. Така, време е да разгледаме и различните атаки на този железен човек. Имаме лява, дясна и две ръце или случайен принцип. Така, това е дясната ръка. След което имаме лява ръка, която ми изглеждаше малко накъсано все едно, но се оказа, че не. И двете ръце заедно, което ме кефи най-много. Олеле, колко съм зъл. Само, че това нещо хаби адски много енергията. След което имаме ръце. Ръцете могат да бъдат брутални. Майко мила. След което ръце с мечове, които обаче почти не се виждат или аз не успявам да ги видя. И на последно място унищожителни ръце, които директно разрушават. Олеле. Това заболя. Оу! Ч, ало, леко бе, приятел. Не! Ей! Потрошиха ме. След което имаме мод за ракети. Това е много яко. И много болезнено, разбира се. Идва пожарна. Я се разкарай, ще има още много пожарче. Така ли се гаси пожар? Чакай малко. Защо пожарникарите ме бият? Защо? Смисъл, нали сте дошли да гасите пожар? Моля. Пичове. Зекте се с грешния човек. Да ви няма. Да ви няма на секундата, ей. След което имаме дарцове. Я. Е, не мога да ги хвърля без да имам някаква цел. Искам да ги видя. Дартс стрелички. Не знам, а то като гледам нищо не прави. А! Само че убива хората. Е, жалко, че дартс стреличките не остават по колите. Би било много яко. След тях, някакви Жерико ракети. Интересно, какви са тия? Майко мила! Тези се разделят. О, мисля, че са брутални. И много могъщи. И след тях имаме същите, само че топ-даун мод, което значи, че трябва да излетят нагоре и надолу. Да. О, майко, колко са се постарали за този мод. Направо е брутален. Пълни ми душата. Погледнете само. Олеле, олеле. След което имаме машин гън. Реално се едно сме с оръжие. След което имаме отново машин гън, само че с огън. Това е все едно да стреляте гориво и заедно с това патрони. То буквално се вижда как остава гориво, да. Много яко е измислено. Кефи ме. Така. Ох. Ей, убих кучетата без да искам. А едното е живо. Еми, съжалявам, ама
приятелчето ти. Ай, замина. Моля! А, не, не мога! А, не! Така, и след това нещо имаме с експлозиви. Което, разбира се, според мен ще бъде твърде счупено и ще боли адски много. Да го пробваме. Майко мила. Ми чак експлозиви не е. По-скоро пак нещо като огънче. Само че дето не остава огъна, директно има някаква малка експлозия. По-нататъка. Нещо от гърба, само че нямам идея какво е това. Ууу, лазери. Окей. И то много унищожителни лазери. Ауч. Това е могъщо. И после имаме същото, само че с енергия. Моля. О! О, това е много яко. Вижте само как зарежда. О, гръмна горкото. Я имаме моториста. Ей, нищо не му направих. Той е безсмъртен приятел. Ау. Следваща атака. Енергичен бластер. What? Това нещо само поврежда техниката, но не убива хората. Погледнете какво направих на тази кола. Направо и изгорих предницата. И ето на тази тук. Абей! Хора, разкарайте се, моля ви се. Не ми пречете. А, защо не правя нищо на пожарната обаче? Интересно, директно я взривих. Това моче започва да ми харесва все повече и повече. Боц! Ау! И така приключи кариерата на Iron Man. След което това на гърба, само че по две. А, моля! Вижте какво и направих на колата. Деформацията е брутална обаче. Това ми харесва най-много. Че колите се чупят по много готин начин. Олеле, олеле. Я бетоновоза. Бо, о! О, олеле! Е, не! Ударих се. Изкривих го! Гледайте как го изкривих само. Еха! Не, определено този мод не мисля, че скоро ще има кой друг да го бие. И последното нещо е лазер, само че от гърдите. Ох, ох бе. Ай. Това обаче е много силно. Директно взривява. Не прощава. Абсолютно всичко взривява. Окей, признавах го. Имаме и няколко опции за хъда, като имаме без нищо. Имаме това, което... поради... А, ето го бе. Окей. Това са различните видове на това, което ползвах. Имаме индикатори на хора, които не ни харесват и са тръгнали да ни бият. Имаме за изключване и включване на мерника. Различни видове мерници. Ето така. И да, като цяло това от мода, за жалост другият модел не работи и няма как да ви го покажа. Ако искате за следващия път да се опитам да оправя Венома и да направим ревю на него, ударете тежко този лайк бутон и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!